Продължава тепнането. Не смее Владимир Кличко да тръгне малко по-сериозно. О, 10 лидал от круше! Браво на Кобра Пулев! Прекопни попадения! Избухна Кобрата! Лидал от круше и Кобра Пулев пада на земята! Много тежък от нокдаун! Ще се справи ли българина? Тони Микс отборява. 6, 7, не! Край на матча, за съжаление! Кобра Пулев беше рекретиран жестока рана на главата на българина. Аз говоря същото, брат. А, не 8, а 5 рунда. А, и то е положението. То е положението, брат.